Ще лапна банана през това време. Може ли обичаш да пласкаш, а? Да. В днешният епизод ще играем Minecraft Dropper с господин Shadow Fox. Ще се стигне ли до много рейч? Ще успеем ли да минем всички нива? Предстои да видите. А вие, ако желаете още Minecraft епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Разкарай си гнусната лига от мен. Ей, ей, че, я, виж. What? Че. Фокс! Уби мапа! Не, нищо му няма. Ка, перфектни сме, натискаме бутон. Щупи команден блок. Рабин такъв! Взривоопасно, гадно! Споко. Идвам да ти тегля ножа. Та, какво правим днес, а? Не знам какво правим, честно казано. А, имаше супер много въпроси. Щях да падна. От хората, защо ти казвам арабин? Защото е наполовина арабин. И не случайно гърми. Вижте го! Помощ! Няма проблеми. Така. А, мисля, че ти си първи осумиран, а? Мисля, че ще ти... дъното. Първо умиране за въсето, мисля, че това беше от видеото, аз печелих, готово. Мисля, че е време да играем първият дропър, който къде се намира? Там. Ела, давай. Оле, твърде много чувство. Ти добър на паркур, така че можеш да дойдеш. Ще ти чупя главата, ако ме убиеш още един път. Абе, аз разбрах защо не можеш да натискаш бутона, я го натиси сега. Не мога. А, мога. Не си мълпнал. Разкарай се, мала какло. Добре. Ти ме вкара. Айде, идвам и аз. Че, има стъкло. Ти спори. Давай. Вау! Че, това защо излиза толкова трудно? Не съм играл дропър от 200 години. Изи. Изи, просто съм прекалено добър на тази игра. Сори, просто ти не си на моето ниво. Как да ти го кажа? Аз не съм Майнкрафтър! Хора, ако това видео стигне още 2000... Ако това видео стигне 2000 лайка, ще измъчваме Васето с още един мап. Аз ще отида си сипа чай. Е, сега ще се върна. Ето ме, направи го! Няма да сипаш нищо! Честита 2.24. И аз съдя работата. Така. Финиш, така. Мисля... Ама ти ме уби 20 000 пъти! Изсъхни! Разкарай се оттам! Добре. Е там, където се взривява, отивай в него. То си е за тебе. Където се взривява, а? Добре, влизам. Добре. Така, мините. Мина! Аз знам, че ти обичаш да купаш, а? Така, ще търсим ли диаманти? Умрях на първото, брат! Очевидно ти! Няма да търсиш! Диаманти. Умря ли, бе? Не! Заради тебе ме върна на спауна! Ох, за малко да го направя. Ей, сега го правя. Айде, готово! Ага, добре, готово, дали? Ева ми са. Е, са идвам. О, че е тротан! Тихо. Е, сайдам. Настига сме, макар и да ме прецака толкова време. Дай ми една минута. Къде ще падне този? Лесно ми е! Ех, исках да те поема. Може ли ти да пласкаш или? Не съм казал нищо. Не. О, кула! Ей, не влизай без мене. Къде отиваш? Ти си първи. натам ли? What? Не е натам. Давай. Не. Аз мисля, че трябва да преминем. То си има стрелка, бе. What? Трябва да следваме белите стрелки. Дали? Не вярвам. Ами, ще повярваш. Някакъв... Дали? Бам. Ох, май не успях. Ти успя ли? Стигнеш до бялото? Чакай, директно ето тук. Да, през белите стрелки! Ау! Не! Ама това е много трудно! Аз съм забравил как се играят дропъри!
Така. Бам. Добре. Изи, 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 изи. Умрях! Оп, оп, оп. Кво? Как умрях? Това е стъкло! Това е стъкло! Кво е стъкло? Долу трябва да нацелиш правилната вода. Ааа! Салам алейкум! Нацелих я! Не! О, аз умрях! Умри! Чакай! Ама аз от кво умрях? Ехо! Бъди изсъхнал цял живот! Чай, коя е водата? Коя е водата? А! Ти си... Директно под мен ли е водата? А? На, наляво! Наляво, а? За, не знам откъде скачаш! Пълен! Ма ти паръща! Ти паръща цимента! Ама ти ме тролиш! Не ти падна на цимента! Дори не падна! Айде, нупчо! А, така ли? Я погледни умиранията! Ехе, ти ме уби 20 000 пъти преди това! Оп, оп, ето къде. Дъното, дъното. Какво? Това зад мене ли беше? Ето седеше ти? Да. Където седеше ти? Добре. Е, седам. Чай, че ми е лесно. Просто решавам да... Фу! Това пак умря. Ехо! А, това няма как да стане. Ще лапна банана през това време. Какво ще? Ама, от какво умирам? Ехо! Салам алейкум. Кво каза за умиранията? Дишай, дишай. Дишай, дишай. Гледаш ли ме? Mm-hmm. Погледни ме хубаво, защото пак... Дъното, флаг в дъното! Та... Ама ти си под него! Та не е място, където седиш ти, а? Лесно ми е! Лесно ми е! Разкарай се! Заради тебе, знам колко ще я падна. Не. Не! Защо ме върна на... Защо ме върна? Това измама! Колко умирания? Въобще къде си? Не те виждам, разбираш ли? Ми да, няма как да ме видиш, защото играта ме изтроли. Не ми даре нивото. А, играта е виновна. Ама аре сега се разкарил там. Е, добре. Хей, българ! Значи искам да отидете и да цъкнете unsubscribe под канала на Фокса. Не, не, абонирайте се. Горе на 100 000 и на всеки 1000 абоната има герой. А, аз къде си? А! Не! Влезе ли? Влезе ли? Нямам. Аха. О! Не, не! Не ме... Може ли обичаш да пласкаш, а? Да! А, добре. Айде, аз скачам. Че ми е лесно. Да ти скоча на гроба, да ти скоча. Да ми какво? Ау! Къде ще ми скачаш? На гроба. А, добре. Там, там по-окей. Какво трябва да направя, бе? Да имаш... А, мозъчни клетки! Лесно ми е! Лесно ми е! Разбираш ли? Къде си? А, къде си, Васе? На върха. А, аз съм на дъното. Там ти е мястото. Ау! Ей, направи го! Е, даже и монетата си взех. Ти монетки имаш ли, а? А? Не, аз имам 100 тачки. Ааа, е това, виж ми парката, а? Куба имаш ли? Защо? Дъното. Дъното, ето аз игра. А! Къде си? Кацам. Ако те ударя? И ще ти ударя един, да не казвам къде. Ти такова имаш ли на главата? А? Имаш ли? Имаш ли? Финиш. Айде. Аз ще видиш ти един финиш. Да. Добре, айде. Мир, а, а, мир, мир, мир. Чакай. Ооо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 
First try! Не ми е... Опа! Фър... А! Кво? Буквално умрях!
по най-трагичния начин. Аз... Не... Изи, изи, second try. Толкова ми е лесно, че нямам думи. Съл, къде си? Пак не те виждам, разбираш ли? Да! Не се засичам на картата. И аз не се засичам, твърде много чер... Какво? Стъкло! Не бе, опа! Не, лягай, бе, бълък. Остави ме да изляза! Добре. Ама... Така не намерих стотинката, лаче. То на мене не ми даде финиша, така. Дай ми шанс. Така, колко мирани имаш междуто? Можеш ли да бориш до толкова изобщо? Не, ти можеш ли? Ми, почти. Ей, ей, какво ми търсиш стотинка? Ха-ха, лека! Ей, ей. Кой ти е позволил да седиш там? Стотинка ли ще търсиме? Не бе, брат. Ей! Аз видях къде е стотинката. Само защото ме бутна го минах. Изи! Лесно ми е, разбираш ли? What? Лесно ми е. Чакай поне да скоча от тази страна. А къде е стотинката? То точно над водата. Не! Оцелих водна линия! Стотинката ти? Не ми трябва тъпата стотинка! Достатъчно нерви съм изхабил. Малък трол такъв. Стана на 17 и порасна. Еми да. Така. Ей, чакай, чакай, на къде на там? Към спиралата. Оооо! Лека бълък! А да, това би трябвало да е. О, чай, влизаме в енда! Моля! Момента в който екрана ми стана черен и пръднах. What? Брат, не ги виждам! Сляп съм, дърт съм! What? Ама... Аз стотинка? Моля? Е, ти къде? Къде съм? Е тука пространа... Добре. Чиш? Ама... Аз стотинката къде е? Чакай. Стотинката най-вероятно... Някъде нагоре. Sad face. Ядиме в Overworld какво се случва. Оу. Мисля, че случва Майнкрафт. А, падна. Да. Е, това си е нещо. А, това е... Не! Точно тя кажа, че това е лесно. Няма за малко да го оцеля. Като нищо го лантапвам. Оп, оп, даже намерих къде я вляза и толкова ми е лесно, че нямам думи. Разбираш ли? Помощ? Помощ? То се заклещи, дебелия. Какъв е шанса? Арио стъксте, бро! Ем стъксте! Идвам, идвам, стой, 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 стой! Ей, сега ще я настъкна. What the fuck? От кво умрях па сега? Ама, какъв е шанса? Буквално нацелих единствената вода, която си стъкнат като си в нея. Буквално е единствената! Моля? Оцелих го, къде си бе, бро? Е, бро, ем стък! Искаш ли? Потъркай лампичката на Аладин и си пожелай нещо. Не, ще пропусна. Чакай, чакай, момент, момент. Стой! Да. Не. Готов ли си? Не, не съм. Ръцете горе! Не. Ох да. Чакай! Ще те шивам! Ще те шивам! Чакай! Чакай! Като изкоча нагоре, тогава трябва да удариш. Ще шляпам отдолу. Ох, ох, ох. Те? Да. А, я, я, ела. Виж, виж. Не, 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 чао. Добре. Време е... Не! Прибери се, браво. Абе, мъкни. Докс. Там 50-те и 8 умирания. Ей! Ай, са! А, е са. Я да дойде. Какво става тука? Къде сме? Брат! Бяло! Бело! Много му е белото! Искаш бело, така ли? Ай, чао, Фокс. Ооо! Успех да го минеш. А, точно иска да те бутна! Точно иска да те бутна! О? А? What? What? Познай какво взех. What? Какво трябва да се направи тука? Айде, Фокс!
Акшели, какво трябва да се направи тука? What? Айде, фолкс, гледам как ги правиш 60. Какво? Гери, как? Всеки път го минава, бе, умри няколко пъти горе, бе. Try harder. What the fuck? Какво трябва да се направи е въпросът. А! Добре, умря. Добре, бе. Как това е паяжина, ехо? Аз няколко пъти... Почваме, сега ще ме пласкаш, така ли? Да, стъкна си пак. Фокс! Окей, има стинка. Ха-ха! Аз имам две споко. Отивам да взема другата. И толкова не си виждал през живота си. А, добре. Така. Енда! Чай, на къде бе? На къде така бързо излетя? Където си искам. Аз стинка... О, чай, тук има такива, аз дори не бях! Какво има, прескоча? Ето, това е лесно, видях откъде се мина. What? What? Видях какво трябва да се направи! О, не! Трябва да се влезе вътре! Видях откъде. Бам, така. Лесно ми е. Ама то правенето му не е всичко. А, трябва да скочиш долу просто. Защо умирам? Маняк! Пасе, как сме? А? Добре, направих го. А, ти обаче стотинки имаш ли, а? Имам една голяма. Ааа, аз имам три големи. Да знаеш. Има ли стълба или трябва да скоча? Според тебе? И не знам. Прой. Не така, бе! Няма да играя. Няма да играя. Отказвам съм се. Откъде? Просто скочи сега! Сега! Бързо! А, има slow falling. Добре. Да, честито много година. Ми не знаех. Ей! Айде сега, кой ще трупа умирания? Кой ще трупа умирания към следващото ниво, а? Come on. А, погледай надолу. Чай! Това директно започва, или? Ами да, ама аз го минах май. О, лесно ми е. На мене не ми дава. Разбираш ли? What? Айде! Лесно ми е, разбираш ли ме? Аз го минах, джи-джи! То ти е лесно, ама... А, пуста, бе! Така... Умрях! И ме върна, чак! Оп, минава го, момчето! Момчето мина ли го? Ми, полетях! А, момчето го мина! Минах ли го? Момчето го мина! Това край ли беше? Момчето! Да, къде си? Уу! Еми, в началото, в лобито. А, чай да... Момчето! Сега толкова пари, ти виждал ли си, а? А, чакай! Стой надалеч! А, виж! Цели три! Е, не пипай! И за какво са тия пари? А, did you collect all the coins? О, паричка! Не сме ги конектнали, ама няма проблеми. Какво става тука? Я? Ако бяхме събрали всичко... 12-то ниво! Можехме... Бонус! 12-то ниво! А, follow the coins. Чакай, не виждам! Дай, седай. Оу, what? Трябва следваме... Чай, трябва следваме паричките. Мале надолу, каква готина илюзия. Ела. Чакай малко, не мога да ходя. Елам сам. Брат, аз не мога да мина първото! Давай сега без да спираш, бам. Оп, момчето! И сега скачаш. Почти така. Аз го направих. Да. Просто трябва цели стълбата. Не! Направих и следващото. Има чекпоинт тук. Чакай ме. Идам. Бам. Добре. Браво, чекпоинт, правя го. Чекпоинт, да. И аз да го натисна.
Айде. Какво пише на тук? А, стотинката насам. А, виж, имаме дървото ок. А какво то, имаме и обед там. Не знам. Давай насам. Добре. Мора? Не, че нещо, но май си 50 умира. Оу, оу. Тук? Окей. Okay. Не, това не е трудно. Ама следващото. Чек, къде си? Видях къде е. Видя ли го? Да. Май. Давай. На... Давай! Окей. Okay. Да, окей, okay, изи, лесно ми е. Лакбок? Какво означава лакбок? Не знам. Към е лакбок? Добре. О! Не, това са ми най-омразните! Добре, направих го изи. Така. Изи, изи. Изи. Това вече не знам как ще го направим. Това вече не знам как ще го направим. Защо трябваше да го отключваме, Фокс? Момчето! Как го направиме? Момчето! Айде! И сега скачаш леко напред и директно встрани. А, what? Изи! Изи! Не знаех, че работи така. Аз мислех, че ще се ударя някъде. Чекпоинт. Бум-бум. А! Браво, бум-бум. Няма проблеми. А! Айде, бум-бум! Бум-бум! Бам-бам-бам! Още оп, напред, е, don't jump ми пише тук. Окей, okay, идвам. Васе. На къде сме сега? Пише don't jump. What? О, мисля, че знам какво имам там преди. Да, да, просто не скачи. One health, нали? Да, просто каквото ти казват. Дъното съм. Ооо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 
скочили от най-горе до най-долу и бяхме натиснали бутона, просто щяхме да изтрием. Да! Checkpoint, let's go! Чай, чай! Оп! Така! Браво, бе! На момчето му е лесно вече. Оп! Сега така. Айде! Checkpoint или? Аз виждам другото черно. Да? Не! За малко и ти ще станеш черен. Lantern cobwebs. Виж ли ги? Аз да. Виждам. Ай. И момчето! Момчето е готово! Отива към крайната точка. Кой ще е първия до финиша? Брат, той имало толкова лесно. Аз тръгнах към най-трудното. А, очаквах да е по-трудно това ниво. Но беше готино. Нацени, когато всички са тук, мисля, че е време да комплитнем мапа. 3, 2, 1, бам! Фо? Момчето! Момчето! Мога да... Стахме на креатив! Ама ръсим! На креативто сме расисти! Оп! Ами фох чак, от твоята част, те май са видяли, че си арабин и... И е време май да си взривим компютрите. Май да. Хора, мисля, че е време да се абонирате и да лайкнете. Въсек се опитва да стигне 500 000 абоната, така че може да се абонирате за неговия канал. Аз се опитвам да стигна до 100 000 абоната. И на всеки 1000 абоната до 100 ще правим giveaway. Като всичко, което трябва да направите е да харесате това видео, да се абонирате и да се абонирате в Instagram. Оп, момчето вече гърми. Има проблем. Какъв? Момчето ще се опита да ти убие компютъра. На момчето компютъра гръмна, или? Добре, мисля, че можехме да ги минем и доста по-бързо, ако Фокса не ме беше тролил през цялото време. Все пак аз се позабавлявах, надявам се и вие докато сте гледали. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!